колони от тирове, мръсотия, липса на условия за спазване на каквато и да е хигиена, да не говорим в условия на пандемия. Такава беше ситуацията на границата ни с Турция доскоро. Този проблем върви вече към решение. Заради първия у нас голям буферен паркинг, идеята на който е да поеме огромния поток от камиони. Как шофьорите приемат новите условия и какви са новите условия на границата? Ще включим Илиян Велков. Сега добро утро. Намирам се на 500 метра от границата с Турция. Това е входът за първият буферен паркинг, който се очаква да сложи край с опашките на граничния пункт. Тировете влизат тук точно през това място, минават дезинфекция, след което шофьорите получават автоматично ред за опашката, като няма опасност един тираджия да пререди друг международен шофьор. Вижте как работи системата. Ерджан е дългогодишен шофьор на тир. Кошмарът за него и колегите му е да се нареди на километрична опашка от камиони. И на 2-3 дена минавахме границата. То тогава с нита кограхма може да го спазваме. Или на пътя ще лягаме. Ама тази сутрин от Видин излязох миналата вечер. Свършихаме часовете. Дойдох тук, казах, че имам 11 часа пауза. Ей, тук сега си правя паузата. Като ми свършат часовете, ще отида в границата. 8-2. Пускай, колега. На входа шофьорите получават пейджър, който ги известява кога ще дойде техният ред за минаване на границата. По този начин не е нужно да стоят в камиона и да тече работното им време. От много години превозвачите сме искали да съществува такъв паркинг, защото проблемите на тази граница са хронични и те са от много дълги години. Не може камионите да висят по 20-25 часа, да ми кажа някакъв път по 48 часа на самата магистрала. Това са големи предпоставки за ПТП. Има много ПТП-та, които са случили, има утрепани шофьори тук на магистралата. В зоната на паркинга има безплатен интернет, бани и тоалетни. Изградена е специална секция за камионите с опасен товар и за хладилните камиони. Видях доста инциденти, които станаха по време на опашките. Свидетел съм на всичко това. Много хора починаха. Сега за нас стана по-добре, защото можем да почиваме и да се наспиваме. Тук на чисто можем да се храним, да си пием чая. Отървахме се от мизерията и от дългото чакане на опашката. Идеята на паркинга е да се избегне един проблем, който от доста време е да се топят опашките по границата. Тези хора да могат да изчакват в човешки условия, да си да минат в Турция. Да няма предпоставки за ПТП-та, да се свърлят отпадъци по магистралата, да се замърсява околната среда. Освен тираджиите и превозвачите приветстват новата организация на границата с Турция. Това за първи път се случва в България, да има направен такъв голям паркинг и мисля, че няма да бъде последен. Това е бъдещето за България. Ако стоим 25 или 30 часа на опашката и палим и местим, ще изгорим много повече гориво. Другото, което е, шофьора вече има работно време, което тук си го спазва, работно време отива по местни на опашката, което един ден на шофьора е минимум 60-70 евро на ден заплата и осигуровки, което плащаме. Такива паркинзи трябва да се изградат на всички изходни гранични пунктове, които да може шофьорите да си почиват и си има организация и ред, който е влезнал първи, той си излиза и така ще се продължи. Подобен паркинг има и от турска страна, като условията за ползване са същите. Надеждите са с новата организация тук на границата с Турция да бъде сложен окончателно край на проблема с колоните от тирове. Да, Илиян, благодарим. Ние рязко сменяме тема.